Началото на фирма Ташев Галвинг се слага през далечната 1994 година от семейство Ташеви, двама млади ентусиасти и инженер-химици. Изграждането на комплекса е ставало постепенно на малки парчета, които са се надграждали едно по едно. Започнато е с един малък магазин за дребна железария и водопроводни части. Магазините постепенно увеличавали броя си, стоките в тях също, докато се стигне до днес, когато магазините, складовете, сервизните помещения, производствените цехове и всички отделни части на комплекс Ташев Галвинг да заработят като единен, цялостен, органичен и мощен механизъм. Днес, когато спокойно може да кажем, че Ташев Галвинг е сред лидерите на България в търговията с електро, бензинови и ръчни инструменти, днес, когато може да кажем, че Ташев Галвинг е фирма с национално покритие и значение, тъй като е голям дистрибутор и захранва широка мрежа от регионални търговски фирми из цялата страна. Фирмата е дистрибутор на 14 и директен вносител на още 28 търговски марки – Makita, Die Welt, Hitachi, Bosch, Black & Decker, Festool, Stihl, Sparky, City Pumps, Rems, Deka, Viking, Diatec, Matec и други. И може да добавим, Ташев Галвинг ООД е изключителен представител за България на фирмата, която държи най-големия пазарен дял в света на пистолети за горещ въздух и топло лепене Штайнел. Както и на Коломикс, немска фирма за професионални бъркалки. Днес комплекс Ташев Галвинг е разположен върху 8000 квадратни метра търговска площ и предлага продукцията на повече от 80 утвърдени търговски марки в областта на строителството, а в магазините на комплекса се предлагат над 70 000 продукта. Ташев Галвинг ООД разполага с 3 складови бази за строителни материали с обща търговска площ 7000 квадратни метра. Фирмата осигурява удобен достъп за леки и товарни автомобили и до 3 складови бази. В арматурния двор ще получите услуги като товаро-разтоварни работи, рязане на метални профили по размер, изработка на армировката на стоманено-бетонните конструкции по даден проект, кран, колокран и автокран за улесняване на товаро-разтоварните дейности. Ташев Галвинг предлага множество материали, свързани с строителството и реновирането на сгради, стоманени профили и армировъчни пръти, ламарина, тръби и фитинги за водопроводни материали, каменни и бетонни настилки и други. В складовите бази на комплекса ви очакват тръби от П, ПП и ПВЦ, ВИК материали, бойлери, изолации, крепежни елементи, метали, метални тръби и профили, винкели, маркучи. В различните магазини на Ташев Галвинг ще срещнете продукти и съответни консумативи само от утвърдени европейски и световни производители. В специализирания магазин за градината ви очакват земеделски и градински машини, градинска поливна техника, всякакви градинарски инструменти, пръскачки и принадлежности за напояване, аксесуари и консумативи за бензинови колесни и ръчни коси, вериги режещи за бензинови триони, бензинови хръсторези. Предлагат се и почистващи бензинови машини, като снегорини, въздуходувки, прахосмокачки, декоративни елементи за оградата, кранове и маркучи,
съединители, торове и други. Тук са и продуктите, свързани с безопасността – работно облекло, предпазни и противопожарни средства. Огромно е разнообразието на строителните бензинови машини и инструменти. Търговския комплекс на фирма Ташев Галвинг ще намерите газозаварачна техника и принадлежности, електродъгова заварачна техника и принадлежности, фрези, дървообработващи, фрези за бетон и строителни материали. Голямо е разнообразието на бензиновите и дизелови генератори за ток, двигатели с вътрешно горене, електромотори, компресори. Предлагат се подемно-транспортна техника и аксесуари, колела ходови промишлени, колички, крикове, лебедки, скелета, стълби. Зад всеки щанд в магазините на Ташев Галвинг с усмивка ще ви посрещне продавач-консултант, от когото можете да получите професионална и точна консултация по интересуващия ви въпрос. Фирма Ташев Галвинг ООД притежава сертификат по стандарта ISO 9001-2008 за успешно внедрена и прилагана система за управление на качеството. От 2012 година Ташев Галвинг улеснява своите клиенти с обслужване чрез електронен магазин. Освен на крайните потребители, електронният магазин в много голяма степен ще улесни обслужването и на дистрибуторите, които пазаруват от Ташев Галвинг ООД. Надежден партньор на големи и малки строителни компании, електротехници, монтажници, бояджии, производители, сервизни специалисти, занаятчии, земеделци, градинари, до сръчния домашен майстор. Ще намерите разнообразие от измервателни уреди и инструменти за пробиване, рязане и други обработки, дискове, длета, ножове, триони, пили, фрезови глави и инструменти, шкурки. Принос за авторитета, с който се ползва фирмата, е вниманието, което се отделя за качественото гаранционно и следгаранционно обслужване на клиентите. За целта професионален екип от специалисти работи в двата сервиза на комплекса. В комплекс Ташев Галвинг се отдават машини под наем, като заварачни апарати, бетонобъркачки, ударни бормашини, високочестотни вибратори за бетон, бензинови генератори, калорифери, компресори, картачи и много други. През юни 2014 година отвори врати най-новият магазин на фирма Ташев Галвинг, който затвърди водещите пазарни позиции на компанията. Търговската площ на новия магазин е около 1200 квадратни метра, като над 50 000 стоки са групирани по браншове и предназначение, прегледно и естетично аранжирани на различните щандове. Водонагревателни уреди, санитарни прибори и всичко необходимо за изграждането на бани и кухни, фитинги и всякакви елементи за водопроводни и канализационни инсталации, осветителна техника и електротехнически изделия, електрически кабели и битова електроника, мебелен обков, крепежни елементи, всевъзможни железарски изделия, лакобояджийски материали и инструменти за тяхното нанасене и много други. Прегледното излагане на продуктите улеснява клиентите бързо и лесно да се ориентират и да направят оптимален избор на пълния комплект от необходимите им елементи за изпълнението на даден проект или ремонт.
Ташев Галвинг ООД. Мащабност в предлагането на продукти и услуги. Продукти само от утвърдени производители, гаранционен и следгаранционен сервиз, професионална консултация, отлично обслужване, бързина, точност, коректност, категорично качество и приятелски цени. Ташев Галвинг ООД. София, България.